С Маги ревяща отзад. Така, показвам градината в какво състояние е след ваканцията в България. Детелинките с коприва. Какво? Ще го махнем. И тук какви коприви са обрасли. Навсякъде сега ще направим преобразяване на градината. По-точно е това хубаво момченце тук ще я направи. И да внимава да не ми укуси детелинките. Ау! Бари ме се бърза. Тата искаш ли? Айде, Макчи! Ето и завършената градина. Детелинки. Всичко е окосено и подредено. И е готово за игра. Къде сте седнали вие, бе? Там хубаво ли е? Маги, много са ти чисти чорапите. Къде бехте вие? Навънка? Да. Боси? Да. Защо? Не си служихте обув? Имате ли хубави кукли? Имате ли хубави кукли? Да, имам. Добре. Разкажи ми, бабо, за онази приказка пак. Ще стане ли питка? Не. А? Става гадна, нали? Много гадна. Ние ядем и гадни питки. Питката на комшийката. Това? Само, че май да. Е така скромничко. Не знам. Да. Отиваме с Макчи да пуснем една пратка и да пазаруваме в Ауди. Вече сме си в Англия. Времето е горе-долу добре. Маги, къде отиваш? Къде отиваш, Маги? Ще, обувки. А Макчи? Нали, Мачинка, сладко? Маги, да вземем на мацата неща? Дай да го пробваме на Маги. Макчи, имаш нов дъждобрана ли? Ела да те видя. Я да видим бутушките. Стоп, дай да видим бутушки. Дигни да видим бутушки. С патенца.